Здравейте с нашето ново предаване "Секс, лъжи и телевизия". Ще се опитаме да дадем отговори на въпросите, които всеки един от нас си задава. Въпросите свързани с любовта, секса и още нещо. Няколко щракания по клавиатурата и излизаме от тъмната стаечка, в която сме се затворили. Навлизаме в един необятен свят от съдби и хора. Хора, които задават въпроси, и много често тези въпроси приличат на въпросите, които ние си задаваме всеки ден. Всеки един от нас търси любовта, търси щастието, търси разбиране, търси приятели, но много трудно ги намираме. Понякога четем изповедите на хората в интернет и виждаме своята съдба, обаче написано от някой друг. Виждаме въпросите, които ние искаме да си отговорим, обаче зададени от някой друг. Лесна, удобна и практична ли е любовта, намерена в интернет? А какво мислите за запознанствата по интернет? Айде тебе да те попитам. Ами аз съм за, въпреки че си има и плюсовете и минусите, защото винаги човек може да остане излъган, никога не знаеш кой е от отсрещната страна, дали всъщност не е някой, който няма много чисти помисли или не ти мисли доброто, но в крайна сметка, защо не, понякога и се получават така доста добри отношения, големи любови, точно чрез запознанства, чрез интернет. А приятелства по интернет създавали ли сте си? Аз ще кажа, че съм си създавал, да, и както с дами, така и с мъже. В смисъл, няма нищо лошо, зависи какво... Пак по-горе се спомена, зависи какво се случва с тия приятелства. Сега, нали, много има такива ни празни разговори по интернет, и които, ама сега какво правиш в момента, ама свири, такова едно изтискващо. Всъщност, рядко, но все пак има хората, които се интересуват наистина, що за човек си, с какво се занимаваш, какво мислиш за някои сериозни неща. Това са по-ценните приятелства, но пак казвам, това са много малко са тези хора, с които може да бъдеш, според мен, приятел по интернет. По-скоро интернета се използва за, между приятелите, обаче тези приятели, които не се запознават по интернета, които се познават преди това и поради факта, че е много забързано ежедневието ни заето и си говориме, нали, така, приятелите по интернет. Може и по-скоро ние това практикуваме с тези приятели. Но наистина има такива случаи да се запознаеш с някой, да се окаже, че е свестен човек. Хиляди млади българи всеки ден търсят сродна душа в интернет. В момента най-модно е да се зарибяваш в felmas.com, flirtche.com, aha.bg, miluvka.com, gpm.com. За хората, които искат да споделят някоя своя история, може би най-подходящи са сподели.net и сподели.com. Чрез своите изповеди хората по-лесно се опознават. Пък и да не търсите партньор, там може да опознаете живота. По-мръсните истории се оттичат в сподели.info. Откровени сексуални оферти, граничещи с проституция, могат да се намерят поне в няколко популярни сайта, чието адрес умишлено не уточняваме. Някои пускат малки клипчета със своя образ в V-Box. Може ли да се намери голямата любов по интернет? Така да се каже. Истинската голяма любов. Аз мога да ви кажа, че моята кръстница, тя в момента майка е рускиня, бащата българин, и се запозна по интернет, се ожени за човек, който живее в Испания, който е руснак. Започни от начало, че не е. С турски акцент. Да, малко сложно да, но са се запознали по интернет с снимки и в момента, доколкото виждам, кипи някаква любов. Но все пак по интернет аз смятам, че хората трябва да са малко по-внимателни, най-вече децата, според мен, защото те са най-уязвими. Нали, ако човек вече е наивен, може да се подлъжи, обаче за децата смятам, че това е по-опасно за интернет. Някой някъде може би чака, без да знам
Какво бъдеще има според вас една такава връзка? Какво би се случило? Ами, вижте какво, колкото да прави секс, в крайна сметка, в един момент то омръзва нещо по-ново, ползите се общо взето са преброени, като ги прикараш по няколко пъти. Има и 2-3 непреброени. След малко, ако се подадеш начин на тая страст и отидеш с такъв човек, неминуемо в момента, в който угасне тая страст, се появи следваща. Ти ще почнеш да подскажеш просто като цвят на цвят, като пчеличка. Според мене. Ти какво мислиш? Така наречената пинг-понг любов. Тази вечер ще се срещнем и в тишината. Кой от нас закъсня? Кой от нас? Кой от Лесна, удобна и практична ли е любовта, намерена в интернет? Ще ви покажем мнението на хора, които сме срещнали на улицата. Случайни хора, които попитахме дали са имали връзка в интернет. Дали са изпитвали любовта, срещната в интернет и какво е мнението им за бъдещето на подобни връзки. Нека заедно да видим видеоматериала. Според вас възможно ли е да намерите истинската любов по интернет? Това е въпрос на шанс. Не, сега не ми се е случило скоро. Иначе е имало някой случай. Защо не ви се е случило скоро? Някакъв риск, нещо? Страхувате се от нещо? Не знам какви са хората по принцип. По интернет може да се представят други, а всъщност да са различни. Очакваш да видиш някакво хубаво момиче, като видиш там. За мен са добри за сега, поне аз нямам проблем. Ходихме на кафе, малко странно беше и не си говорихме, както си чатахме така забързо. Доста случаи изглеждат фалшиво и нереално. Първоначално бях скептично настроена, но след като приятелката ми се намери гадже от интернет и вече са заедно 2 години, мисля, че е възможно да се случи. Двама души се виждат, харесват се и започва някаква любов между тях. Това е истинската любов. Всичко друго е създадено от човека по изкуствен начин. Нямах този шанс, но се надявам да го имам. Доста трудно. Зависи. Първо може да опознаеш един човек по интернет, но не до такава степен, понеже знаеш, че всеки е двуличен малко или много.